Време е за релайн. Здравейте, кинофенове! Я кажи ти филми. Обичаш ли, гледаш ли? Кой не гледа филми? Прав си, много си прав тук да ти кажа. Айде цъкна нещо, искаш? Да, да. Може да. Какво ще кажеш да се умитам от тук? Господи, в който са на небесата, да се свети Твоя имя, моля те, помогни ми, моля те, амин. Мисля, че е време да прочетем и коментарите. Стол, шезлон, лежа, почувам... Дай първо, добре. Гържан... А, последна плаща. О, яде! And his name is John C. А? Добре. И само пускай. Добре, прехни. Дигам тост за това, че сме живи, че сме тук. Дигам тост за това, на кудилите рост тук. Дигам тост за това, че сме живи, че сме тук. Да поставя след слово, тази тоя не е ни. Такова... Опера, оперирам. Спешно отделение. Да, бре! А нещо му трябва на тоя клип. Нещо малко, за да е перфектен. Сети ли се? Татко беше ги! Как казват на опашката пред дюнерите след плаза? Дюнкерк. Какво се получава при кръстоска на арменец и македонец? Армакедон. Мишо. Знаеш как се псуват свещите? Да го духаш. Расте ли пишката? Парма, затвори ми една бира. Окей, колко струва? 7 лева. Затвори я. А, седих се. Знаеш ли кой е любимия филм на Танос? Штрак с Адам Сандлър. Това са Кралят и Принца на Кринжа. За Кралят. Топа за
Сепси! Ебате наглия тип! За крат! Проверя, помирса, лайно! Е, човек! Насрал се, докато спише! И така, аз не спя. Това е яко! Да, това е яко!